господин Любчо Георгиевски, председател на Република Северна Македония, към антибългарските прояви. Че е покрила отдавна всички критерии за членство, осъществява, забележете, съдебно преследване на етническа основа. Нещо повече, в ход е подготовката на ново, още по-абсурдно обвинение срещу Любчо Георгиевски. Аз за това призовавам всички български институции да излязат в активна подкрепа на Любчо Георгиевски и на правата на българите в Република Северна Македония. И очаквам непрекъсната работа с нашите партньори от Европейския съюз, НАТО, Съвета на Европа, Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа и другите международни институции за осветляване и недопускане на манипулации и дискриминация спрямо българите в Северна Македония и спрямо България. За да не ставаме свидетели отново на такива скандални проекти на доклади, като този на Европейският парламент за подготовка на членството на Република Северна Македония в Европейският съюз. Да припомня, че приемането на доклада беше отложено заради установяване на нарушение на правилата и етиката, с множество нерегламентирани срещи на основният докладчик с политици и експерти от Северна Македония. И аз очаквам този въпрос да не изпада от вниманието на българските политици и институции. Още веднъж, Любчо, добре дошъл. За мен е истинско удоволствие и бъди убеден, че имаш моята пълна подкрепа. Първо да ви изразя голема благодарност, господин президент, за подкрепата, която ни я давате. И нека, както казахте, първи път не чухте и винаги не чувате. Тази институция вече чувстваме като своя македонските българи. За всеки проблем идваме тук. Благодаря за подкрепата. Искам да знаете нещо, ние на тези път ще останеме твърсто и непоколебливо. Присъдата, която е врачена срещу мен, аз я приемам с чест и с гордост. Да те судят в днешно време като българин в Македония, за мен е чест. А още по-голема чест е, че съм Ванчо Михайловист. Така да, ние тек до първа ще почнем да ги изразяваме нашите проблеми навсякъде по Европа. Ще се обжалваме, ще пускаме писма, ноти за всеки един проблем, който го имаме в страната ни. Това имам да кажем. Благодаря ви още еднъж. Благодаря на президентската институция, на вас лично, че винаги сте тук, когато ни трябва. И от тези моменти благодаря на цялата българска държава, която застана зад нас, като българи в Република Северна Македония и не защитава по най-добрия начин, който може. Имаме прекрасни отношения с дипломатите в Скопие, Битоля, всичко е наред. Нашата борба ще продължи. Клубът е заличен, ама не е поведен. Още се бориме, още се съдиме и нашия път ще продължим и в Страсбург. Така да не сме заличени още. Още сме в постъпка на судење. Борбата ще се продължиме легална понататък и няма да се върнем ни крачка назад от нашите барани. Защото пътя на Република Северна Македония към Европа води през правата на човека, а там правата на българина са равни на нула. Искаме вписване в Конституцията,
гаранции конституционни да имаме за нашите права, защото там, както виждате, един съдът, друг пребиват и няма къде да се оплачем. Така да още веднъж благодаря много от сърце за всичко, което правите за нас.